родителите. Царица Роза 2012. Продължение на една година победителката на най-оканното цвете ще бъде лице на града на розите и ще носи послание за благородство, хармония, уважение и родолюбие. Добър вечер! Искам да поздравя всички казанлъчени и техните гости. Изключително щастлива съм, че съм вашата нова царица Роза и се надявам да ви представя достойно. Скъпи съграждани и гости на Казанлък, уважаема царице, всеки град си има своята история и традиция, тачия, обичия и я принася през вековете. 109 години Казанлък пази и тачи традицията да избира своята царица Роза, да празнува празника на маслодайната роза. В тези години казанлъшката роза се превърна в национален символ, в емблема на България. Тук, уважаеми съграждани, в нашата долина се раждат и растат най-хубавите девойки на България. Затова ние ги обичаме, възпитаваме и ги подготвяме да бъдат всяка една от тях царици на розата. Но винаги в долината на розите избираме една от тях. И тази година нашата царица е Нели Славова. Уважаеми съграждани, позволете ми от ваше име да предам мисията на Царица Роза 2012. От тук нататък, за една година, тя ще бъде нашият посланник на добра воля пред света и пред България. Царице, нека бъдеш онова обаяние, онова ухание, което ще разнася славата на Казанлък по света и ще разказва колко са добри казанлъчени, колко приятели могат да намерят тук в Казанлък всички хора по света, какво богатство е културно-историческото ни наследство, колко гениални хора са живяли и колко още се раждат и творят в долината на розите. Тази мисия е изключително важна, тя е много отговорна. За нея ние ще те подкрепяме с обич, доверие и надежда. Тази година имам удоволствието от ваше име да връча мисията на посланник на добра воля на Казанлък на Нели Славова. Нека й пожелаем на добър час, на добър път на нашата царица Роза 2012. Скъпи съграждани, това да беше координация.